Уважаемый господин Шагинадзе, уважаемые господа президенты и премьеры, уважаемый господин генеральный секретарь Организации международной дипломатии, дамы и господа. Първо искам да благодаря на организаторите и най-вече на президента Путин за поканата и възможността да участвам в този престижен форум. За мен е чест да бъда предан до президента Си Цзиньпин. Радвам се, че като убеден застъпник на многостранната дипломация, ще обсъдим проблемите на устойчивото развитие с генералния секретар на ООН господин Гутериш, а също и с премиерите на Словакия и Румъния. Петербургският форум се утвърди като среща на голямата икономика с голямата политика, където се обсъждат ключовите проблеми на днешното развитие. Участието на президента на 7 милиона България и на премиерите на Словакия и Румъния редно с двама от световните лидери е много силно послание за възможността на една от най-силните идеи на устойчивото развитие, че той е постижим само със съдействието на всички държави. Приемам моето участие като признание за способността на България да изгражда мостов между региони и култури. С новото хилядолетие устойчивото развитие се превърна в основна тема на международния дневен ред. В това време някои държави се възползваха от глобализацията, но други се оказаха в ролята на будущето. Планетата ни се задъхва от свръхексплоатацията на нейните богатства и от грандиозния търговски трафик. Виждаме как населението расте, а ресурсите намаляват. Свободното движение на капитали в дигиталната ера без ясни правила генерира рискове за най-развитите общества. А свръх консумацията, която се превърна в символ на икономически успех, вече застрашава общото бъдеще. Подкопаването на международно правен ред и преходът към по-лицентричен свят генерират нестабилност. Ежегодният тръст на средствата за отбрана е ясен сигнал, че средата за сигурност не се подобрява, а недоверието расте. Стремежът към технологично превъзходство с цел политическо надмощие води до капсулиране на науката в тесни географски рамки, до научна миграция и до технологичен развит между държавата, за което говорим подробно и разбираме. Неправомерното развитие е обърнало много представи и роди един нов свят, който предполага преди 20-тина години, че Китай ще се превърне в стожер на идеята за свободна търговия, а САЩ ще налага протекционизъм. Кой би твърдял, че Европа, в която десетилетия утвърждаваме модел на толерантност, днес в тази Европа ще надига в глава неофашистски и националистически движения под натиска на социалните диспропорции и имиграция. Затова мисля, че устойчивото развитие не може да бъде изчерпано само с комплексът от икономически, социални и екологични мерки и
цели, разработени детайно в програма 2037 на Организацията на Обединените нации и залегнали като основни политики в програмите на Европейския съюз. Преодоляването на предизвикателства изисква всеобхватен подход, обединяващ широк спектър от инструменти, от политически до културни. Необходим е нов наднационален мироглед на граждани на планетата, който младите вече имат, но ние политиците не можем да се позволим все още. Защото светът е арена на конкуренция и конфликти между държавите. Природата обаче отправя императивна покана да надмогнем границите на собствените егоизми. Нашите предшественици преодоляха своите противоречия и установиха следвения глобален ред в името на мира. Организацията на Обединените нации бе ключът на този успех. И точно в зората на студената война те проявиха тази мъдрост. Наш ред е днес да спорим също, но за спасението на планетата и на човечеството. Новата икономическа парадигма трябва да компенсира недостига на ресурси с гения на човечеството. Тя трябва да заложи на знанието, технологията и иновациите. Убеден съм, че това трябва да бъде зелена икономика, която се базира на концепцията за отворена наука, на нова потребителска култура и на нова производство на етика, които трябва да залегат в образователните програми и икономическите стратегии. Устойчивото развитие изисква по-ефективни механизми за глобална сигурност. Те трябва да обуздаят изкушението от едностранно и силови действия. Да привилегироват диалога и многостранната дипломация, която в последните години е под силен натиск. Да противостоят на поляризацията и радикализацията. Устойчивото развитие предполага преодоляването и предотвратяването на финансови кризи. Това ще рече по-прецизен контрол на финансовите пазари. Нужен е глобален консенсус срещу корупцията, която вече придоби трансграничен характер. Срещу прането на пари и укриването на доходи и данъци, както и за ограничаването на офшорните зони. Убеден съм, че тези проблеми са добре познати на всички политически лидери. И тук е необходимо един дело. Устойчивото развитие е невъзможно без сигурност и социалните мир. Победата срещу масовия глад се оказа недостатъчна, за да се изгради истинска стабилност. И затова днес мигрантските вълни не стигват, а просто бежанците се увеличават. Именно липсата на сигурност и бедността гонят хората по пътя на миграцията и подхранват ксенофобските и националистическите движения в времени на съвети. Затова е необходим модел, който да гарантира сигурността и стабилността, инвестиции в икономиката, образованието и здравеопазването в страните на Русия. Устойчивото развитие е невъзможно и без устойчиво доверие. Ще дам пример. Преди 70 години България бе първата държава, извинете, втората държава в света, която призна Китайската народна република и установи дипломатически отношения. От тогава отношението между нашите народи се развиват в дух на доверие и приятелство, независимо от политическата конюнктура. Нещо повече, тъй като първата държава признава
та їда, чи не существує, нет води, чесно, подобається. Културните различия имат силен ефект върху средата за сигурност. Когато не са разпознати, осъзнати и приети като право на други, те водят до недоверие и до риск за сигурността, а оттам за устойчивото развитие. Именно липсата на културна комуникация е в основата на възприемането на другия като противник. Тук искам да цитирам един бележен български революционер, Гоце Делчев, който преди повече от 120 години заявява: аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование между народа. Казвам го не случайно, защото моята страна се гордее с приноса в световната културна световищница. Един бележит гражданин на Санкт-Петербург, професор Дмитрий Михачов, наричаше родината ми държава на духа, защото от България Русия прие и получи своята присъединост. От нашите земи към Русия дойде и християнската вяра, и старобългарският съвременнославянски език. Хилядолетие по-късно, през 1878 година, от Русия България получи свободата си, за която загинаха хиляди руски войници. Това ние, българите, никога не забравяме. Това е пример как здравата културна връзка надживява правилностите на Бога. Сещам се за още един световно известен гражданин на Санкт-Петербург, майстор Валерий Гергиев, когато имам привилегията да познавам. От Пекин през Брюксел до Вашингтон. Той отстоява силата на културното пространство, което помита граници и доказва, че непрекъснато изкуство ще надмогне всяко измерение. При последния ми концерт в София, оркестърът на Мариинския театър премина в пианистка. Все по-тихо и по-тихо, докато препълнената зала притихна надолу. Хората не просто слушаха, а попиваха всеки звук. Всеки за първи път чухме отчетния звук на всеки един от 150-те инструмента и той е много. След концерта запитах майстора: как е възможно ние да чуем и да разберем по-добре тихата част, отколкото другата? А той ми отговори: силата вечна задържна, но мелодия и гармония на много нужда. Но е добро начало да започнем да се чуваме. Мисля, че
желащите за делегентското място в световния протест се увеличават непрекъснато. Но всеки да със собствена партитура, понякога дори без да се здрави се с протестанта. Ако искаме да имаме устойчиво развитие на човечеството, трябва най-сетне заедно да напишем ясни правила за деколинията и за много. Трябва заедно да пишем музика, но се образена със спецификата на всеки един инструмент и протест. Мисля, че мястото за такава една дейност е ясно. Това е организацията на Обединените нации. Докато не започне да уважава тази организация, да използва нейният мощен потенциал, да укрепваме на нейните инструменти и механизми, ние няма да произвеждаме мелодия, а фрагментация, напрежение и конфликт. Пожелавам успех на форума, повече хармония и постигане на заложените цели в програма 23 на организацията. Thank you.